Ние пак и до Предполагам, че разговор ще отговорихме направим, на въпроси. различни нови доводи, ще представим, може би в бъдеще, в най-скоро време. А сега минаваме на темата за тюрките. Дали българите имаме тюркски происход? Това беше, както знаем, много наши учени защитават тюркската теория за происхода на българите. Интересно ми е вашето мнение, вашите изследвания с вашите колеги от изследователския ви екип. До какви прозрения сте стигнали по този въпрос? Той много е дискусионен, много е интересен и предполага различни мнения наистина. Така че много ще ми е приятно да започнете да представите вашите постановки. Значи, ако славяните бяха свещената крава на българската историография, по чисто политически причини, както ние видяхме. Да. Панславизма трябваше да бъде и при нас осъществяван по някакъв начин. А той до голяма степен победи. А той наистина победи, да. Време е за реконкиста. Да се вземе отново нашето. Да. Тюркската теория за произхода на българите е една от големите 5 лъжи, защото тя стоеше на централно място още от времената след освобождението. Младия тогава Иричек, Фехер и всички останали чужди, отново подчертавам, Шкорпил и така нататък, чужди и изследователи, които започнаха да събират парчета от нашите епиграфски паметници, писмени знаци и така нататък, опитаха се да ги прочитат и формулираха хипотетичната теза, че би трябвало ние да сме тюрки и с предпоставени на тази теза започнаха да се опитват да наснаждат всичко, което намират под тази тюркска теза, доведе до едни резултати, които са доста интересни. Значи, ако говорим за представянето на прабългарите като монголоидни тюрки номади, то цялата тази теория започва да страда от един куп огромни, тежки логически противоречия. Първото, което е, както ние казахме, в 680-81 година става дума за една голяма война между България, вече съществуваща държава, и между Източно-Римската империя, в резултат на което България получава едно огромно териториално разширение. Как става така, че една дива, малка, конна, монголоподобна орда от 10-15 хиляди конника, както видяхме, никакви славяни не е имало, никакви 7 славянски племена, никакви съюзници няма оказани в източници за тази война. Как става така, че тази малка уж армия ще победи, ще пречупи гръбнака на огромната? Оказано е в Теофан, например, оказва, че цялата армия на империята е тръгнала. Не някакви гарнизони, не някакви армии, не някакви пълководци. Цялата армия во главе с самия император е отишла да се бие с тази уж малка мръсна орда. Тази малка уж мръсна орда, която уж била 10-15 хиляди човека, срещу които са изпратени 2000 лади и 60 хиляди по море, което прави около 100-120 хиляди армия, без да разполага с картечни, с огнестрелно, с автоматично оръжие, с оръжие за масово поразяване, фактически въоръжени са били с въоръжението на епохата си, не само пребиват и побеждават цялата тази румейска армия, но обръщайки в бяг, те завземат територията до Веригава, до Стара планина, превземат и Варна, а Варна, веднага уточняваме, Одесус по това време. Това не е малък дървен кълбойски форт, който с 15-20 юнака може да го превземеш тук така. Тоест тази армия, освен че доубивала и се е сражавала с отстъпващите, бягащите ромеи, превзема един от големите градове на империята. Тази армия не може да бъде от монголоидни тюрки номади. Най-малкото, което не може да бъде такава малобройна, както ни представяха. Тя се представяше малобройна, за да може тази малобройност лесно уж обяснимо да бъде удавена в така нареченото Славянско море. Защото оглеждайки се по улиците на България, в градовете, в селата, където и да е, ние много трудно можем да намерим, фактически почти не можем да намерим човек с някакви даже остатъчни монголоидни белези. Тоест няма как да бъде обяснено, че прабългарите били монголоидни тюрки номади и тези монголоидни тюрки номади, погълнати и удавени в Славянското море, успели преди това само да направят няколко неща. Първото, да победят цялата армия на империята. Второто, да дадат името на държавата. Сякаш името на държавата е просто едно етикетче или една табелка, която се слага и никой после няма да ти пипа. Третото е да създадат държавното устройство, каменните градове, защото научиха, че славяните са живеели в землянки. Живеели са по горите като полудиваци, облечени в кожи, ленени дрехи. С една дума, те градове, селища, инфраструктури, валове, крепости, пътища, инфраструктури, простете, че се повтарям, акведукти и така нататък, не били строили.
Кой ги е строил? Остава да са ги строили българите, защото в край на крещата е ясно, че има Спарухов вал в днешна Румъния, който е стигал от Дунава до Черно море в района на Констанца. И имало и други валове, които са направени. Това са правят от огромни количества хора. Тия огромни количества хора не могат да бъдат 10-15 номада, защото ако погледнем на следващия слайд, ще се върнем към момента на истината. Може ли предишния да покажем? Предишният е много по-важен, защото за да бъдем коректни в определение на народностната принадлежност на която и да е група от хора, ние трябва задължително да следваме така наречен интердисциплинарен подход. Интердисциплинарният подход означава, че трябва да имаме специалисти с различни специалности, които по различните тези характеристики да стигнат фактически до едно и също крайно мнение, което да препотвърди, както в миналото предаване казахме, триизмерността и достоверността на една теза. Значи, за да говорим за един народ, ние трябва да използваме антропология, антрополози, археология, археолози, лингвистика, езиков анализ, религия, обичай, стопанска история, защото стопанската история е записа за това каква е била културата, материалната, цивилизационната, технологичната на този народ. Генетика и генетичен анализ е от новите методи, който все по-силно и достоверно ще препотвърждава това, което до тук вече е потвърдено от другите. И наративните източници, т.е. тези писмени, каменни, хартиени, кожени, пергаментови или други записи, каквито съществуват. Да. Когато има съвпадение на тези данни, тогава, изследвайки тюркските народи, ние ще стигнем до извода, че това фактически са туркмените, казахите, уйгурите, узбеките, киргизите, джунгарите, тувинците, якутите и огузите, но не са българите. Ако погледнем на всички тия народи, ние ще забележим всички, те са представители на монголоидната раса. Тоест тук имаме разминаване не само на народностно ниво, не само на ниво етнографска някаква област, а става дума за разминаване, което е на ниво даже раса. Това е много интересно. Което е голям маркер, което няма как. Ако погледнем задължително, както току-що видяхме, езиков анализ, лингвистиката, виждаме територията на разпространението на тюркските езици. Както виждате, тази територия практически не се докосва до това, което ние видяхме като карти на старата Велика България. Би трябвало тези прабългари, ако има тюркски произход, да носят език? И поради липсата на този език беше измислена дошляческата теория, че ние сме били дошляци от някъде, ние сме дошли от някъде си. Значи, гледайки всички тия характеристики, вие виждате, че по расов антропологичен признак, един от най-важните маркери, тюрките са монголоиди, по цивилизационен тип и стопанска история, още два маркера са номади и чергари, а не строители, градостроители и уседнали хора. Те са безстроителни, те са без градове, те са с произход от Алтай, това е класиката на тюркската теория изобщо, и те са тюркоезични. Коя от тези характеристики подхожда или е намерена в стари, в средни, не толкова стари или в много стари, няма значение в какви записи, данни, камъни, надписи и прочее. Нито една. Значи, когато говорим за тюрките, ние трябва да обърнем внимание, например, на стопанската им история, която буквално в 2-3 кадъра ще направим. Ето това е дома на тюрките. Българите строят каменни къщи, както са строили от столетия. Тези хора строят юрти, защото те са номади, те са чергари, те са безстроителни. Това е характерно за тях. Това е най-характерната особеност за тюрките, тяхното номадство и чергарство. Тоест, те нямат уседнал тип цивилизационно съществуване. А ние вече казахме, че българите сме автохтонно население на Балкански полуостров и че отдавна имаме тук наше българското присъствие. Господин Станов, знаете ли какво виждаме тук на тази картинка? Какво теглят тези нещастни добичета в такова голямо количество, качено на този впряг? Това е щаба. Като юрта, да. Това е юрта, това е щаба на един от най-страшните владетели, номади, чергари на света, известен в народа си с името Тимучин, а фактически на народа е известен като Чингис хан. Тоест, дори по времената на Чингис хан, което означава 13 век, тюрките и монголо-татарите и чергарите остават упорито безстроителни. Той управлява света, половината или огромната част от известния ни свят, качен на този волски впряг в тази юрта. Той не е построил замък, дворец, къща, камък върху камък, тухла върху тухла. Този човек не е построил и народа му не е построил.
Ако погледнем какво строят българите, българите строят това, което виждаме горе вдясно, а това е входа на Плиска, белокамената Плиска, огромната Плиска. Значи имаме юрта срещу крепост с 6 метрови дебели външни стени, крепост, която е била по-голяма от Константинопол по територия, 23 квадратни километра, а Константинопол е бил 18,3 квадратни километра. Т.е. в древността нашата Плиска е била по-голяма от считания за най-силния, най-красивия, най-богатия, най-престижния град. Това е планировката отгоре, пак на територията на Плиска, огромни каменни блокове, квадри, характерните за българското строителство, докато тюрките си остават на ниво юрта. Това е канализацията на Плиска. Плиска е имала канализация, не само уседнал тип, имала канализация, имало е хипокаус, което означава аналога на днешното парно отопление. Точно, такова нещо тюрките никога няма да построят. Такова нещо номади и чергари не правят. Те са нямали тази култура, изобщо тази битност, тази традиция. Нещо повече. Има един интересен феномен. Алтай се приема за прародината, за първоизточника, откъдето са тръгнали абсолютно всички тюрки. Само че ако отидете в Алтай днес, ще видите, че в така наречения в бившата Съветска република Горноалтайск, не Горноалтайск, простете, има Алтайски край и Алтайски край. Там единственият град, който е построен, се казва Горноалтайски. Той е построен по време на съветската власт от самите руснаци. Останалото са едни кишлаци, едни юрти, т.е. хората фактически до 20 век остават упорито безстроителни, не градостроителни. Тюрките заемат тези градове, номадите и чергарите заемат тези градове, които те завладяват, живеят известно време там, но по принцип те не сменят бита си. Днешната Монголия и днешната Калмикия, които са едни от най-характерните признаци за това, продължават да водят начин на живот, който е максимално близък до този, който е бил. Какъв е расовия тип на старите българи? Сега, много интересен въпрос. Когато спорим на тема има или няма тюркски произход българския ни народ, това би трябвало да означава, че ние трябва да имаме изразена монголоидност и възниква въпроса. Ясно е, че днес ние не сме монголоиди с вас. Ясно е, че по улиците на София, на страната, по селата, навсякъде не могат да бъдат намерени такива хора. Има ли къде да видим тогава как се изглеждали древните българи? Ами фактически има, защото хората, които са населявали нашите земи, са отпечатани, изрисувани, направени на артефактите, които след малко ще видим в една серия от слайдове, една-две секунди. Виждате, че всичките хора, които ще видим, това от вила Армира, например, Ивайловградско. Това е вила, която е една много свещена красива, за нас вила. Всички лица имат европеиден характер. Всички тези лица доказват безспорно, че независимо за коя епоха, това е от Тракийската гробница в Тракийската долина, жена, както виждате, рижа, няма никакви монголоидни черти. Това са според мен от Рогозенското, ако не греша. Може и да греша съкровище. Това е, знаете, намерено от Китов в голямата косматка. Всички черти са черти на хора с европеиден характер. Има нещо много важно в генетиката. Генетиката, едно от златните правила, едно от златните правила в генетиката е, че срещата на сини очи с тъмни очи и на светли коси с тъмни коси задължително дава като резултат в първо поколение, като минимум, като фенотипна, като външна изява, проявата на тъмните очи и на тъмните коси. Тоест, гена за сини очи и за светли коси е рецесивен. Рецесивен означава отстъпваш, когато се срещне с доминиращия на тъмните очи. И за да бъде той проявен, той трябва да бъде в така нареченото хомозиготно състояние. Т.е. трябва и двамата родители да носят гени за светли коси и светли очи. Ако се огледаме в България, ние имаме такова огромно количество на хора, които са със светли коси и с сини очи, които достоверно доказват, че ние не може да имаме тюркски произход, защото абсолютно цялата монголоидна раса по определение като аксиома е с черни, смолисто-черни коси и с черни очи. Не само на расово ниво, но даже и на ниво генетика, както бяхме обещали, е невъзможно да бъде изведена каквато и да е теория, че ние имаме нещо тюркско. След като свършат тези слайдове, ще стигнем до последния вече бастион или опит за защита на тюркската теория. Това е един надпис, който е много интересен.
Надявам се, че след малко ще стигнем до него. Това е Казанлъшката могила, както знаете, всичките изображения на древния Кодземасе, с който ги е рисувал. Това е Александрово. Всички хора в малко по-близък план, като ги видим, са... като едни от нашите представи, като древни траки. Това са хора, които в момента ходят по улиците в България. Като гетискити, като готи, но не са и... Точно такива хора ходят в момента по улиците на България. Той човек с рижа брада, забравя да се обръсне тогава, но точно такива лица, такива хора има и сега. Една от най-красивите тракийски куполни гробници, може би, в последните години. Ето го, един съвсем съвременен човек. Няма нищо монголоидно, никакви монголоидни черти. Тук е малко по-повредил, но изводът е абсолютно същия. Няма никаква монголоидност. Това са вече, както знаете, от Манасиевата хроника от Скилица, които са изрисувани вече български владетели. Това са кадри именно от българската история. Отново всички български войни, български владетели са изрисувани с немонголоидни лица. Също известна картина. Тези хора също не са облечени, не изглеждат и не са нито монголоидни, нито... Това е въстанието на Петър Делян. Всичките са отново с немонголоидни черти. Където и да пипнем в по-старата, в по-новата, в скулптури, в хроники, в рисунки, в църковни или в някакви други изпити. Ето е. Ето е. Това е един интересен надпис. Този надпис е един от основните аргументи, да го наречем, за тюркската теория, защото се твърди, че този надпис бил разчетен през тюркски, през древнотюркски. Какво се оказало, че е бил този надпис? Ако питате уж официалния превод, този надпис би трябвало да съдържа, ще видим на следващия слайд, опис на инвентар, че това е било Зитко и Чергу Боила, ризници Хумши Меки 455, цифри трябва да има тук някакви, шлемове 540, ризници Естрогин Люспести 427, шлемове 854, жупанът заедно с частта си ризници Естригин Люспести 20, шлемове 40, ризница Алхаси Верижна, 1 шлем Хлубрин. Тук има няколко много интересни въпроса, които възникват у всеки, който ги е чел тия неща и който има навика да се замисли. Какво означава това? Тук става дума за ризници в два варианта. Люспести и такива, които са с кръгчетата. Значи, как се правят ризници? Ако дадете поръчка на съвременни майстори да ви направят ризници, даже и тези съвременни майстори ще се затруднят. Всичко това се прави от народ, който има уседнали занаяти, уседнал тип на развитие на бита, на цивилизацията, уседнало земеделие. Това изисква не номадски и не чергарски тип. Ако този надпис действително е разчетен правилно, той звучи като един инвентарен списък на оръжие. И те точно така го представят. Инвентарен списък на оръжие. Ако това е действително инвентарен списък на оръжие, възниква много интересен въпрос. Кой друг народ по това време в България, извън България, в Европа или където и да е по света, си води счетоводството, инвентарното оръжейно счетоводство на каменни плочи или колони? Счетоводството е наука динамична. Днеска взимаш едно, днеска го има, утре го няма. Ако става дума за оръжие, това оръжие влизаш в бой, троши се, поврежда се, изхвърля се, прави се ново. Няма никаква логика това да бъде действително инвентарен списък с оръжие, преведен през тюркски език, защото такъв друг аналог няма. Тоест, ако българите тогава са имали практиката да се водят инвентарното счетоводство на оръжието по този начин, ние щяхме да намерим и други подобни. Други подобни обаче няма. То е невъзможно да помисли даже човек, че оръжието, което е нещо, което, както казах, при използването в бой, даже при тренировки и с времето се поврежда и изисква възобновяване, ремонтиране и възстановяване, ще бъде записано на такива триумфални камени колони или на някакви камени плочи, което е немислимо, защото това е египетски труд без никакъв смисъл. Древните също са разбирали смисъл на тия неща. Така че, ако приемаме това за някакъв силен аргумент в полза на тюркската теория, на тюркски език или на тюркоязичността на старите българи, за мен този аргумент е много несъстоятелен. Да, ние това го доказваме. За тюрките аз откровено казано нямам други... По-скоро имам много. Искам да спестя времето, защото виждам, че наближаваме към края на предаването. Предпочитам да коментираме само защо тогава в тези учебници ни се натрапва тази теза за прабългарите с тюркски произход.
А натрапва се по аналогични причини на тези, които ние разглеждахме за славяните и за Бога Тангра. Първо, това е лъжа, защото един вид, щом българите са били тюрки, то означава, че на днешен ден ние би трябвало да сме славяни. Да. Изчезването на тюрките благоприятства и изтласква на преден план славяните. Второто е дивидере ет импера, раздели и владеи. Води до разединяване и принизяване на реалната историческа стойност на българите, изкарвайки ги диви монголоидни тюрки. Идентичността, това е смяна на нашето самоопределение. Когато смениш самоопределението на един народ, то такъв народ не може да се самоуважава, не може да ти окаже отпор и такава държава не може да бъде силна. И фактически последният пункт, както виждате, е ограбване, защото отново се краде тракийското културно-историческо наследство. Казва се, това наследство, което е на траките, то не е ваше, защото вие сте диви тюрки. Щом сте диви тюрки, вие сте разрушители на тракийското красиво културно наследство, вие нямате право да претендирате на него. Кой го казва? Казва го съседите, които фактически претендират за същото това наследство. Това е причината. И, както се казва, ние чрез вашите слова успяхме да представим пред нашите зрители, че нямаме такъв този тюркски произход, за който се твърди, и че нашите прабългари били с дъпнатите очи, които са дошли тук, както казвате, вие завоювали несметни земи и по-точно победили армии, които не се побеждават така лесно, и то, които са на своята собствена територия. Така че много са интересни тези доводи, защото много наши представители на нашата съвременна научна мисъл винаги не са смели даже това да го представят като факт, като обстоятелство, и затова си заслужава наистина и в благословящи предаване да поканим хора, които имат различно становище, но да видим и техните доводи. С удоволствие. Защото ние казахме нашите доводи. И така, имате ли да добавите нещо към това наше предаване? Много бих искал да чуя контрааргументи, възражения, доводи, защото откровено казано, изложеното, което вие видяхте и което го имаме като насъбран доказателствен материал, среща отпор обикновено само в интернет, само анонимно или от хора с не с имената си, с никове там, с прякори, с псевдоними, пишещи в интернет, претендиращи да са представители на официалната наука или да са защитници на официалната наука. Но винаги, когато сме се опитвали да получим критика, потвърждение или опровергаване на тезите си по тези въпроси, срещаме или гръмко мълчание или пълно пренебрежение, т.е. никой не отговаря. Ние крещиме, царят е гол, те продължават да настояват, че това са новите дрехи на царя. Така е много. Независимо от публичността. Господин Паско, за това заключение, защото аз го споделям, че наистина новите дрехи на царя не се виждат, когато човек не иска да ги види, когато той не е заинтересован да бъде изследовател, да докаже пред себе си и пред света някои стойности, които, за съжаление, са ни отнети поради различни причини. И така, уважаеми зрители, нека да благодарим на господин Паско за пространното му слово и доказателствен материал. В следващите наши предавания ще имаме с него отново среща да представим пред вас и други позиции. И така, дано всеки от вас да намери в този разговор своето аз или своите познания, а който не е съгласен, разбира се, с цялото му основание и доблестност, такъв човек може да го слушаме, когато желая, и да го представим. И така, уважаеми зрители, желая ви днес всичко добро в тези жеги. Се пазете, бъдете така би казал, по-жизнени, по-вдъхновени и да преодолеем заедно всички теглоби, които днес ни карат да се чувстваме по-потиснати. Ние можем да излезем отгоре